Общността превзема хората, живеещи на таз. Планета гледа някой да не ти премахне днес каскета. Ти забравяш, че има в теб нещо наречено душа, особено когато става дума за шипаната пара. И какво остана ся? Бихме се в градите за идеали, като гледам половината от вас са ги проспали. Третите прияли, четвърти вдъхват надежда, ма едва ли. Поправил съм си грешките и повтарял съм си грешките. Опитвам да не си отварям пак в мен болешките. Не понасям забележките, особено от тежките. Не ми привлича вниманието с плясъка на дрежките. Бъди истинска, нежна и добра, и тогава аз готов съм с любов да те даря. Сърцебиенето всеки ден започва да засилва, да си криеш миналото, ама то не се измива. Малките филмари като гледа не са разбрали, че живота не е само ако ихо и пендари. Родителите мили заблудени са, че учат само, че по баровете навсякъде се смучат. Такава е реалността, представяме пред вас самите. Ще откраднат и сърцето ви докато спите. Стига сте се фукали да ви сера на парите. От вижданото няма как да си оплакна очите. Очите. Очите.